Здравейте! Аз съм Рени. Днес ще си говорим за дисциплината. Какво означава дисциплината? Има ли някакво объркване в разбирането ни за нея? И съответно как да я постигнем? Има една много хубава книга "Силата на самодисциплината". Какво означава дисциплина? Повечето хора от нас възприемат това понятие като качество като цяло хората, което те кара да в определена ситуация като цяло да не бъдеш по някакъв начин шумен, агресивен и да си в състояние на покой. Това е като че ли така общо приетото схващане за дисциплината, и то особено в училището. Даже конкретно за училище това се визира. Учениците да стоят мирно и да слушат учителя в захлас, без да шумят и да имат някакви действия, които да пречат на самия урок. Ето защо и откъде се корени проблема. Учениците просто да не искат да слушат. Масово учениците шумят в час и като цяло няма тая дисциплина. Да, те наистина я нямат в себе си дисциплина. И да, наистина, ако имат в себе си това качество дисциплина, в един учебен час биха слушали. Корена е в това осъзнаване на самия човек. Тоест, това да си дисциплиниран не е нещо повърхностно. Това е вътре в теб. И то се заражда вътре в самия човек. Възпитава се, но ако не се осъзнае от самия човек и той не пожелае да има дисциплина и да се развива в това, повярвайте ми, няма как да го накараш на сила. Да си дисциплиниран означава да вършиш ежедневно и циклично действия, които действия, подчертавам, може в краткосрочен план да не са ти от най-приятните, говоря краткосрочен план, но в перспектива знаеш, че те ще ти донесат много по-голямо удоволствие и щастие в перспектива. В дългосрочен план биха ти помогнали да постигнеш целта, която ти трябва да си поставиш или да си поставиш. Ако нямаш цел, ако не мечтаеш, не си поставил някаква цел да сбъднеш, да реализираш, няма как да имаш въобще качество като дисциплина, защото ти не знаеш на къде вървиш. Ти преследваш кратковременното удоволствие, което е, да речем, скролване на телефона, което синя екран и като цял екраните ти дават допамин, хормона на щастието. Това, когато го правиш и то е по време на час, т.е. ти не си поставил определена цел, а именно да завършиш образованието или срока, защото еди си какво ще получиш, еди си какво ще постигнеш. Ти просто не мислиш за това нещо. Естествено, че няма да имаш дисциплина като качество, защото дисциплината върви ръка за ръка, според мен, с целта и с мечтите. За мен, и не само за мен, за много хора, дисциплината означава нещо като самоконтрол, който е свързан с обаче да контролираш тези краткосрочни удоволствия, които биха ти донесли някакво кратковременно удоволствие, което в перспектива няма да ти помогне за нищо. Да речем, с това скролване на смартфона, какво ще ти донесе в перспектива след, да речем, това усилие на скролване, какво ще ти донесе след една година или след една седмица? Нищо. Но когато имаш качество като дисциплина и си поставил цел, да речем, да завършиш годината с шестица, защото това би ти донесло стипендия, или пък просто искаш освен стипендия, или ти би се чувствал по-добре или нещо такова, тогава ти ще слушаш в час и това кратковременния допамин
няма да ти, в смисъл, би се лишил от него, за да можеш след това, когато постигнеш целта си, да си много повече доволен от себе си и този допамин от удоволствие ще е много по-силен и много по-значещ за теб. И така, това е дисциплината, е качество, което ти развиваш в себе си, обаче когато вече имаш някакви цели и мечти, тогава започваш да развиваш дисциплина или не допускайки пътя, по който вървиш, да се отклонява по някакви изкушения. Нали? Това е дисциплина, качество, което развиваме в процеса на следването на мечтите. И затова много ученици не слушат в час. Как да слушат, като те дори не са си поставили цел? Те дори не искат, не че не искат, те просто не са си поставили цел да завършат. Нямат мечти, не са се научили да си поставят цели, да мечтаят. Те просто не са се научили. И как очаквате, мили хора, да слушат учениците в час, след като те дори не са си поставили цели? Имало е. Защо не са си поставили цели? Защо не мечтаят? Защо не развиват въображението си? Тук е въпроса и свързаността с родителя. Как усещат родителите си? Смисъла, който те им посяват. И не само примерите, които виждат в живота си. Тук трябва да се работи. Съответно, когато видиш добрия пример, си казваш, това ми харесва. Искам да стана по същия начин като този човек. Искам да направя това. Искам да сбъдна тази мечта. Това е моя мечта, защото ме кара да се чувствам добре. И тогава вече, когато имат мечти и могат да си поставят цели, вече е много по-лесно и много разбираемо за тях. Именно това качество, дисциплина. И много по-лесно да го развият у себе си. Ето това е нещото, което някакси дори хората... забелязвам, че дори хората не си мислят тия неща. Много хора. Не знам дали е така при всички. Не е при всички така, със сигурност, но много хора от моето обкръжение дори не мислят за това, дори не се замислят. Те просто искат дисциплина. Аз също съм го искала в моите часове. Дисциплина и това е да мога да си преподам урока, ма чакай малко. Как ще имаш дисциплина, като то пропуска е голям? Дисциплината е резултата от един цялостен процес, който, когато го няма, какъв резултат очакваме? Всъщност, ето, дори завършването на образованието не е резултат. То е следствието от резултата. То е нещо като нормалното случване на нещата, след като има завършен процес, а именно мечта, т.е. пример, посяване на зрънцето любов, пример, осъзнаване на това какво са мечтите, как да може да мечтаем, да развиваме въображението си, поставяне на цели, развиване на дисциплината, осъзнаване на това какво е дисциплина и да развиваме. И след това вече е резултатът, именно вече усвоената дисциплина и контрол. Това е. Това, повярвайте ми, много бързо нещата се случват. До вчера си мислил по един начин, до вчера си се кълнял в нещо. И след това някакси като много бързо, с големи темпове, поне при мен се случват нещата, да осъзнавам някакви неща. До вчера и повярвайте, няма нищо случайно. Наложи ми се да взема решения. Ако не бях взела някои решения, аз нямаше в момента
разсъждавам на тези неща и нямаше да ги осъзная и в последствие да бъда много по-добър човек. Оставете учител. Много по-добър човек и родител, от който можех да бъда, когато бях част от матрицата.